И добре дошли в новия клип, който ще е въпроси и отговори номер 4 или 5, не съм много сигурен. Ето тук съм си написал въпросите. Ако искате вашия въпрос да е в следващите въпроси и отговори, напишете долу в този клип въпроси и аз ще ви включа. Първият въпрос е от Елина Спасова, която пита: как се вдъхнови да започнеш видеята? Вдъхнови се да правя клипове от Светослав Цонев, от Павел Холев и Ицака и от Емил Конрад главно и Инстант и така. Данима точка пита: кой ще спечели световното? Според мен има два фаворита. Мисля или Бразилия, или Португалия. Да, Бразилия малко едва не знам вие другите противници, но мисля, че или Бразилия, или Португалия, защото Аргентина много е изостанала, нещо вече не е както преди и така. Валентин Георгиев пита: искаш ли да ходиш на училище и през лятото? Да, наистина бих ходил на училище през лятото, но само един път в седмицата. Да няма са такива коментари, кашва, аз искам да спечелям така нататък. Един път в седмицата не е проблем. Трачога точка пита: кой беше първото ти гадже и как скъса с нея? Добре са. Първото ми гадже не мога да кажа сега коя е, защото сега пак тя ще има иска анонимност, разбира се. Но това е било преди 2 години и аз къса, даже имаше само един ден, дали ден нямаше и аз къса с нея, просто не иска, така нататък. И така. Янкома точка пита: как си? Еми супер брат, супер съм. Ма Борисова пита: коя от нас момичетата харесваш най-много като приятел или като сестра, но само от нас момичетата? Ако си го написа въпроса малко по-така разбираем, бихте разбрал, но разбирам за кое искаш да кажеш. От нашите приятели най-много като сестра и много която уважавам е си именно ти, Ма Борисова. Ако гледаш, да знаеш, че си ти. Г.Радев пита: какво мислиш за Португалия? Дали играят добре или не? Мисля, че Португалия са наистина доста добър отбор. Честно казано и Роналдо най-много се развива в отбора, най-много е по-много. Иначе отбора доста се губива, доста хубави голове са направили и така. Не да преминем към следващия въпрос, който е от Газарцето Стойков и пита: коя игра ти е любима? Моята игра е най-много любима, честно казано, на FIFA. Но има доста други игри, като CSGO и Fortnite. Давид Радев пита: на колко години се спреш да се занимаваш с YouTube? Ай, са. Това въпрос е наистина доста добър. Благодарим ти за въпроса, Давид Радев. На колко години ще спреш? Ами, мисля, че към 20 години. Абе, нещо не може да се каже за момента, но горе-долу към 20-21-2 години. Но ако се развие канала добре, ако има нужните абонати, разбира се, че няма да спрем с YouTube и това ще стане наша професия. Георги В.В. пита: ще пускаш ли тениски? Окей, хора. Сега за този въпрос: ще пускаш ли тениски? Някъде е тук ли? Или тук ще излезе една анкета, която ще има. Дали искате да има такива. Дали ще искате да има такива тениски, но все пак ако попълним нужните абонати, ще опитам и може да имаме някакви тениски. Ако искате и вие, разбира се, на анкетата гласувайте. От Д. Симеонова: какъв се вижда след 10 години? След 10 години, не знам как да се кажа, че е казано, след 10 години ще се видя наистина доста по-така. Нищо не мога да кажа след 10 години. След 10 години със сигурност, може би ще се спре с YouTube, със сигурност. Се виждам в някаква нормална работа и така. Ивана Георгиева пита: кой ти е любимия филм? Ай, са. Това е доста интересен въпрос. Кой ми е любимия филм? Благодаря ти, Ивана Георгиева, за чудесен въпрос. А именно, по-скоро филмове, бих ти казал. Карибски пирати ми е любим и Бързи ярости. Не мога да реша между двата кои, но наистина филмите са доста добри. Мисля, че от вас някой, който го е гледал, да даде палче нагоре и така. Последният въпрос е от Роси Георгиева: какво обичаш да правиш? Искаш да кажеш хоби? Мисля, че хоби иска да кажеш. Еми, да забавлявам вас, да правя клипчета. Все пак, през свободното време като имам, ще извините, че не качвам толкова често, но все пак нямам и времето, нямам и идеите и така. Иначе през свободното си време обичам да правя клипове.
Окей, хора, това ще е клипът, ако ви харесва. Смажете лайк бутона, коментирайте долу, напишете и въпроси за следващите въпроси и отговори. Аз съм Боби и както винаги, в следващото видео. Peace!